И тук разликата между седмият и осмият, за да стане още по-епично, е само при засечени 3 хронометра 2 секунди. Само 2 секунди разлика! Станахме свидетели на уникална битка. Абсолютно всички двойки, които се включиха в нея, показаха невероятни качества и всяка една от двойките ни изненадваше целият екип с това, което показа. Аз специално видях неща, които не вярвах, че е възможно да видя в такива игри, които изискват изключителна концентрация и пълна мобилизация. Всичките двойки до една, без изключение, бяха феноменални. Аплодисменти за вас. Съвета може да потвърди думите ми, защото аз не бях сам и те станаха свидетели на всичкото това. Въпреки всичко, в крайна сметка, играта има класиране. Преди да обявя класирането, бих искал да кажа, че се възхищавам на един участник, който направи толкова много, за да завърши играта си и да направи така, че да не спре. И това е Дамяна. Браво, аз го казах и тогава, казвам го и сега, след този епизод, тя ще докаже, че не е Дамяна Матева царицата на пъзелите, а Дамяна Матева лъвът, който не спря и направи 7 курса по това тежко трасе, само и само да завърши. Сълзите й бяха в очите при всеки курс. Същото се отнася и за Емо, който се мобилизира до края предела и въпреки 125 кг и баланс на тази града, която всички усетихте, той беше толкова съсредоточен само и само да не подведе нея и даде всичко от себе си, за да може да завършат и да направят играта до край. И така, нека пристъпим към класирането. На първо място беше една двойка, която абсолютно категорично взе трасето с време, което беше под 5 минути, ако не се лъжа. Точно така в момента ми казват, че времето на първите е 4 минути и 28 секунди. 4 минути и 28 секунди. Без нито една грешка по трасето. Заминаване. И това са хората, които получиха реванш. Краси Джунов и Рори. Четири минути и 28 секунди на първо място в играта Краси и Рори. Аз, като влязах в играта, наистина имах някакви резерви, притеснения за себе си, за това дали ще успея да се овладявам по време на игрите, а не да оставя емоцията, адреналина да ме изкарат от релси. Тая игра беше точната проверка, дали ще успея да се фокусирам и мисля, че успях и не. Тук е комплекс, много съм щастлива, че сме първи, той е много бърз, супер се радвам, че сме в един отбор и се допълваме, така че само напред. На второ място, с само 5 минути и 10 секунди, изключително добри като цяло, Морунов и Лили! Трето място, само 13 секунди след тях, 5 и 23. Георги и Силвия! Силвия минаваше на трасето наравно с мъжете, а Жоро беше безгрешен на топчетата. Четвърто, с 5 и 37. Юли и Лора! Много малка разлика. Пето място, 6.08. Ваня и Стоян! Браво!
На шесто място. 6:16. Стратимир и Елизабет. И сега тук е голямата драма. Между седмият и осмият. Защото седмият ще се спаси, а осмият ще бъде първият застрашен. И тук разликата между седмият и осмият, за да стане още по-епично, е само при засечени 3 хронометра 2 секунди. Само 2 секунди разлика! Двойките, които ще се борят за седмото място, са Боби и Елена и Боби и Дени. Боби и Боби. И за да не осложнявам твърде много, ще кажа, че спасената седмата двойка, която продължава директно напред, е Боби и Елена! Две секунди по-бързи от Боби и Дени. Боби и Дени, вие сте първата застрашена двойка. Мал шанс. Не бе, аз... Здраве да е, какво да направим жената сега? Жената има едно такова предчувствие. Значи само като излезнахме от терена и вече си знаех, че сме... Спокойно, душа. Ама толкова нагазили в кълчищата вече. Нали се стиковах? Сега знаем си плюсовете, минусите, знаем, че трябва да се слушаме повече. Така че всичко окей. Не се притеснявам. Ще излезем от тази криза. Е, да му се не знае топчето. Мен много ме е яд, защото тук според мен главната грешка беше, че аз загубих толкова много време в топчето. Защото ако не ги бях загубила... те не бяха секунди всъщност. Ако не я бях загубила тая минута или две ценни, можехме да не се намираме тук, ама... Няма нищо. Сега нещо... на тази игра ще се върнем в играта, така че всичко окей, ще дадем всичко от себе си. Да. И все пак, нали сме дошли да се забавляваме? Да, в крайна сметка не сме дошли да се доказваме на никой. Загубите също са част от живота. Абсолютно. Човек трябва да ги превъзмогва и да намери начин да продължи напред. Абсолютно. И това да не го отказва да гони победата. Е, това няма ни откаже да гоним победата. Разбира се, така че взимаме тази следващата игра и се връщаме в играта. Ти мотивиран ли си? Абсолютно. Айде, отиваме. Отиваме и ги мачкаме, това е. Анси и Марти, вие завършихте трасето с 10:00. Точно 10 минути ви отне. Страхотно. И последни в времето, но първи по геройство. Абсолютно и безапелационно. 10:24. Емо и Дамяна. Искам ти кажа, че аз го разбрах някъде на четвърто-пето минаване, бях сигурен, че сме застрашени. И въпреки това реших, че няма шанс да се откажа и как ще продължа. Железна. Знам, че сме застрашени, но няма да се откажа. Имаше опцията, ние предложиха да се откажем и да отидем автоматично застрашени, но реших, че не е моята игра това. Така е, аз бех да се откажа, защото я видях как беше заваликата. Цялата одрана, нямаше душа да диже човек. И ми стана много жал за нея, затова викам край, отказваме се от тях, не, викам ау. Сега се връщаме с нови сили за елиминационната и сме супер надъхани и ще дадем всичко от себе си. Ами ние вече свикнахме, сме застрашени, не се чувстваме добре, но единственото хубаво нещо е, че ще играем още една игра повече от останалите, ще добиваме повече опити. За мен лично е окей. Okay. Тук е момента да ви кажа, че дори се намираме в близост до трасето на играта и от тези три двойки само една ще се спаси. Само тази, която даде най-доброто време в играта, ще се спаси. А другите две двойки ще се присъединят към вече сформирания съвет. Пожелавам успех на застрашените. Ще се видим след малко на битката. И така намираме се на битката за спасение или битката за елиминация. Както искаме да го разбираме. Емо Каменов и Дамяна са застрашени и теглихме чоп. Те ще минат първи през трасето. Така играта се нарича Слепците на Максимал. Емо в случая избраха да бъде той. Ще трябва да бъде с очила, които са абсолютно непрогледни,
и ще трябва да премине през едно много тежко трасе, през един ров, за да достигне до един ключ. Но преди да достигне до него, ще трябва да премине под две греди и над една. Разбира се, това ще става чрез навигацията на Дамяна, която седи в тези четири гуми, завързани с верига. Когато Емо достигне до ключа, той ще трябва да се върне точно по трасето, през очертанията, да слезе и да докосне или гумите, или Дамяна. Тогава ще може да си махне маската и да отключи веригата. След това, заедно, двамата ще трябва да пренесат по най-бързия начин тези четири гуми, където имаме и четири маркера. Както виждате, имаме къс кол и висок кол. Късият кол е за момичето, високият е за момчето. Маркерите също са различни, тъй като тези за мъжете са на по-голямо разстояние, а на момичетата на по-късо. Три минути след като започнат да хвърлят отдалечният маркер, ако не са успяли да завършат играта си и да вкарат гумите в коловете, аз ще им дам възможност да се преместят на по-близкия преден маркер. В момента, в който и двете гуми на единия и на другия са в коловете, ще спра времето и ще имаме резултати. Аз, ако трябва, без да подценявам никой, по-съм притеснена от представянето на Боби и Дени. Те ми се струват като по-силната двойка, макар че тук Анси и Марти се пак отстраниха. Да, Ваня и Жоро, които бяха фаворити. Така че никога нищо не се знае. Може би ние с най-слабото време от днес пък ще имаме възможността да блеснем. Тук ще видим. Да. И айде, тръгаме. Айде, готов ли се? Давай, айде. Ръката. Айде. Гледай да не ме прекараш и в някой говна. Айде. Не, говната. Аре бе, аз минах пръв. От трънкието. Три, две, едно, старт! Давай, леко ляво. Вървиш, вървиш, само направо. Добре си, вървиш, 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 вървиш. Още две крачки, там е. Отстрани, а така. Една крачка, желязото. А така, тук ти е. Му използва желязото. Внимавай. Да. Ебе, майката да ти ебе. Давай. Надолу. Те са сега, клякай, клякай, клякай. Главата. А така, отдолу. Легни. Направо се. А, там ти е. Изправяш се, прескачаш. Клякаш, клякаш. Емо се справя изключително бързо. Дамяна има страх от... Изправяш се. Вдясно ти е, вдясно. Дясната ръка протегни. Дясна. Да, е там. Дърпай. Давай. Клякаш, клякаш. Така, отдолу. Давай. Лазиш, лазиш. Изправяш се. А, там е. Прескачаш. Давай. Клякай. Клякай главата. Не се пази. Дава абсолютно всичко. Иска да се реваншира на Дамяна с тази игра. Давай. Две крачки. Изправи се. Две крачки направо. Завърташ се. Давай. Сега правиш две крачки и желязо. Една, две. Давай. Още малко. Ай, това ти е. Давай. Дърво, дърво. Дървото. Гушки. Прескочи. А, така. Прескачаш. Гушни го. Отстрани. Минавай, минавай, минавай. Минавай. Той крак. Давай, само направо. Не тичай спокойно. Давай, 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 давай. Леко вдясно. Давай, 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 давай. Върти сега, върти. Върти, а, към мене, давай. Трябва да е докоснеш. Само към мене, само към мене. Вървиш, нямаш нищо пред тебе, само към мене. Протегнал съм си ръката, една крачка. Айде. Можеш да си сваляш маската и да отключиш. А, мога ли да излизам? Да, можеш. Той трябва да отключи и да вземете вече гумите по-отделно. Без веригата. Чисто. Емо беше изключително бърз в Дамяна взима гумите. Емо също тръгват. Беше изключително бърз, въобще не се пазеше. И сега, от този момент, засичам 3 минути, които... Абсурд! Браво! Браво! Още малко! Още малко! Давай! Емо, изморен доста.
И Дамяна е много близко още на първата зона. Греда и Заемо. Това са големи гуми, тежки гуми. Браво! Ако беше на кола, това влизаше със сигурност. Е, Греда отново Заемо. Много добри. Маркира се скъсано, аз виждам къде е началото му. Няма никакъв проблем. Браво! Браво, първа гума, Заемо. Браво! Не, за съжаление, казах им, не се зачита, когато е закачено, трябва да влезе. Изключително мощен Емо, това вече е неговия тип игра. Защото... Браво! Дамянът прави нечовешки неща. По-малко от една минута остава, аз ще ви дам сигнал. Дамяна сега ще опита. Боже господи, това беше вътре. 10 секунди. 9. Ево, завърши. Три, две, едно. Можеш от тази зона. Моля те, аз ще ги носа седи. Боже, какъв мал шанс с тази гума. Я, това е чисто! Аз съм готов да приключа с времето, когато и втората гума влезе. Уникални! Железна си, бе! Майки му да ема! Ами аз мисля, че да, справихме с екстра. Моя партньор и този път не ме изневери. Аз съм критична. Яд ме, за че справихме малко бавно с гумите. Ма те са тежки. Тежки са, душа. Надявам се да стигне. Ако не, дахме всичко от себе си. Ще стигне, не бой се. И какво така? Ще стигне. Ето ви го времето, виждате го на часовника. Добре, разбрах. Страхотно време. Аз мисля, че бяхте феноменални. Поред мен в тази игра ще ни е лесно да го минем терена, тя да ме навигира, аз да съм слепия. По-трудно ще ни е с втория етап на играта да оцелиме гредите с гумите. Ще се опитаме, ще дадем всичко от себе си, пък каквото стане. Не сме пробвали до сега да фърляме гуми по греди, а за всичко си има първи път. И така време за втората двойка по жреби, а те се паднаха да бъдат Анси и Марти. Марти вече е готов, Анси също е в гумите, правилата са им ясни, няма какво да губиме време. Аз идвам да проверя очилата. Добре, Марти не вижда. След 3, 2, 1, старт! Давай смело, аз ще кажа кога да спреш. Давай, още, спокойно, още, две крачки, стоп! Това е дървото. Леко влизаш. Много леко вървиш настрани. Сега правиш две крачки. Навеждаш се. Наведи се. Така, минаваш. Търколи се. Изправи се. Така, една крачка. Прескачаш. Една крачка лазиш. Изправи се. Обърни се. Две крачки. Стой, спри. Върни се. Сега. Върни се още малко. Така, завърти се. Направо две крачки. Протегни си ръцете, ще усетиш ключа. Ляво, твое ляво. Наклона. Ето го ключа. Дърпай. Да, дърпай го. Дърпай го от клона. Сега, наведи се. Претърколи се. Тук е градата. Пак съм на това. Пак си на градата. Така, изправяш се. Правиш една крачка. Една крачка, прескачаш. Сега, прескачаш. Навеждаш се, търкаляш се. Много са добри. Така, даваш направо. Направо, давай. Това от тук мина. Лекичко, спокойно. Това е дървото. Спри. Сега мини наляво. Така, давай сега.
право, право, давай, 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 спри, надясно, давай напред, напред, търчи, търчи, тичи, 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 да тичи, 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 при мен си, пипаш ме, пипаш. Айде, ме, спали очилата. Много добри, много добри. Имате си гуми вече. И от момента, в който и двамата са на маркерите, ще засичам 3 минути. От този момент засичам 3 минути точно. Стана и как се придържа гумата. Браво на Марто! Използвай си краката, хвани гумата надолу. Много е трудно, внимавай с маркерите, Анси, трябва да ви правя забележка, ако ги прескачате. Марто има изключителна мощ в този елемент. Виж точно като Марто. Ето това е момента, в който, това е момента, в който съвета има и пряко също участие в играта, защото може да помага на някои от двойките, както и да вреди на други, като не дава съвети. Кърни много места си, дай цялата сила. Не, не, пада назад, чакай. Много им е трудно. Ще стане, трябва да само два. Анси, пробай настрани. Без парабола. Добре, малко по-силно. Височина. Височина ти трябва. Почини се, никой няма да се прави горе. Как ще се справят и с втория маркер, когато той дойде, ако стигнат до него, разбира се? Една минута остава до този момент. На Анси е много трудно. Не се отказват и не спират, въпреки че изглежда почти невъзможно за тях. Браво, бе! Марти е много близко, Анси. Изглежда е много по-трудно, но то тази гума тежи горе-долу, колкото нея. Остават 20 секунди до момента, в който аз ще им разреша. Ето, той вкара първата. Почвам да броя. 3, 2, 1. Имате право да минете на предните маркери. Не го зачитаме. Трябва да влезе с целия си обем гумата. Както казахме многократно и за другата двойка, трябва да влезе с целия обем гумата. Не, за съжаление, и при Анси има града, и при тях. Можеш да й помагаш и да само тя трябва да хвърля. Единственото, което е, че трябва само тя да хвърля. Браво! Още една! Секунди! Браво, бе, момче! Вижте как е подкрепя. Браво! Не, за съжаление, можеш да й помогнеш. Анси се е амбицирала изключително много, каза, че няма да се почива. Дава всичко от себе си. Панеко! Айде! Давай, кош! Това е! Вътре! Край! Страхотни! Браво! Не се отказах до последно, защото не исках да го предавам него. Исках наистина на максимум да се раздам. Надявам се да имаме някакъв потенциален шанс да останем. Но и да не е така, нали, много съжалявам. Наистина всичко на максимум дадох от себе си. Кръв имаш по лицето и в устата, по зъбите, навсякъде. Сега ще види доктора. Няма нищо. За 1.50 преминахте през сляпото трасе. 1.50 беше уникално време за това. Поздравявам ви. Ето, вижте времето си. Страхотно време. Много хубави числа. Тази игра не изглежда толкова трудна отстрани, но де-факто като играеш наистина не е толкова лесно. Като истински джентълмен няма как да оставя така красива девойка, да се врее през онези драки и да я накарам да си причини нещо подобно. А убеден съм, че ще успее да ме навигира както трябва. И както се казва, като куче е насляпо, се ще намеря начин да изляза от тунела. Ей, моят партньор е най-големият джентълмен тук.
Не знам дали някой знае. И така, време е и за третата двойка по жребий, а именно Дени и Боби. Те са на позиции, знаят абсолютно всички детайли по правилата на играта. Последните, да видим какво време ще дадат и те. Аз отивам при Боби, той може да сложи очилата. Имате ли въпроси? Не. Всичко да, е ясно. Боби, страхотно. Добре, че не ги слагаш на ушите. Шегувам се, стегни се и се съсредоточи. След 3, 2, 1, старт! Дай, Боб. Бавно. Давай правилно, правилно. Давай. Давай. Малко бавно напред, дърво имаш отпред. Внимавай. Минавай през него и внимавай. Ай, да се плъзгаш надолу. Много внимавай. Надолу. Така. Напред лягай, пълзи, пълзи, пълзи. Ставай, ставай, ставай. Дигай крак. Лягай долу. Лягай. Ставай и си протегни. Оп, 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 точно там. Да, атка. Лягай, Боби, лягай. Изключително бърз Дени, обаче толкова добре навигира. Ставай, ставай. Дигай крак, лягай долу. Лягай долу. Пълзи, пълзи, пълзи. Давай, ставай, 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 ставай. Боби, бавно нагоре. Хвърля всичко. Ръцете напред. Хвърля малко, абсолютно всичко. Още малко ще дърбото и минавай. Давай, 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 давай. Всичко хвърля Боби в играта, само за да се върне. Внимавай, направо. Оп, малко. Наляво, Боби, наляво, изпочупи надяло. Всичко. Давай, добре, че е последен. Върни се направо, само тичи. Изпочупи цялото трасе. Добре, че е последния. Давай, давай, тук съм, тук съм, тук съм. И сваляш, отключваш. Стегни се! Не можах да поема въздух, хора. Стегни се. Излизай, излизай, излизай. Взимате си гумите. Знаете условието на третата минута, щом застанете и двамата. От този момент засичам 3 минути. Боби, Боби хвърля само всичко. Само наклона ти е грешен на гумата. Само наклона, Краси му казва, че само наклона е грешен. Право. Малко, давай. Боби се събира. Боби, наклони. А, така. А, така. Давай са. Да, малко по-силно. Като че ли Дени. Ето, Дени от първа зона. Ето там и е долу гумата. И Боби е много мощен! Ще успеят ли доста преди третата минута да вкарат и двете си? Боби е много мощен! Хвърли се с всички сили и двамата вкараха по една, а има толкова много време до тези 3 минути, които са за тази зона. Леле, да, Боби е готов! Боби е готов, остава само Дени, той може да й помага. Само че единствено тя трябва да... Край! Аз не мога да повярвам. Право, Шима. Аз не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Извинявай, че те блъснах, че те катастрофирах обаче. Страшно си. В интерес на истината това нещо същото, по същия начин като в миналата игра. Има си цака това нещо. Гумата на мен лично не ми беше тежка. Просто е кръгла, обемна и неудобна, за да я хвърлиш. Но ти трябва да си имаш по някакъв начин да приклекнеш и да можеш да я изтласкаш достатъчно, за да може да стигне до ринга. Абе, фанахме му цяк. Абе, щом не ни трябваше да стигаме до втората линия, значи сме топе. Да. Браво, бе! Очевидно дадохте абсолютно всичко от себе си. Очевидно се раздадохте не на 100, на 101%. И двамата още от първа зона завършихте играта. Да. Вашето време няма да го крия пред никой, защото то е феноменално. 2 минути 53 секунди. Няма, мотивирани сме да останем, да. Защото ни се играят игри. Не забравяйте,
че играха и други двойки. Да. Емо е много мощен, да. Дамяна е много добра в координацията. Така е. И тази вечер на съвета, трите застрашени двойки, ще разберете коя от вас се спасява и се връща в групата, а кои две отиват при съвета и сформират четири двойки в съвета. Честито завръщане! Миналата година те имаше и други такива подобни случки, но миналата година на изложението във Франция на етерични масла българското знаме беше свалено от производителките на страните производителки на розово масло. Вече и за мен е очевидно. След тия факти, които научих току-що, аз също съм човек, който се интересува доста от проблемите на страната ми. Не за друго, защото отглеждам децата си тука.